За коса е да не... Този подарък яко дрънка. Отварям мистериозни подаръци до Коледа и това е номер 5. Нека видим какво се крие в него. А ако ти все още не си ме последвал, може да го направиш, за да видиш утрешния подарък какъв ще е. Ох, супер лесно го разопаковах. Добре. Нещо от Арлен. Знам я тази марка. Може би чакайте да помислим. Може би е някакъв продукт за... Не знам, виждам в момента тази коса, как блести и... Що пък да не е нещо за коса? Ето го и него. Все още не знам какво е. Фриз блокър. Антифриз. Да, за коса е. О, за коса е да не фризва, да не бухва. О, супер. Бях го гледала. О, има и на български. Що се мъча на английски? Революционен уплътнител, защитен спрей за контрол на къдренето и блокирането на влагата. Много добре, както виждате, моята коса си има собствено мнение, така че този продукт определено ще го пробвам и ще ви кажа дали работи, защото моята коса наистина има нужда така да бъде по-загладена и по-фотогенична. Последваме за утрешния подарък.